Уважаеми младоженци, уважаеми кумове, родители и гости, добре дошли на това мило сватбено тържество. Днес, водени от своята обич, всички вие тук сте поканени от госпожица Анифер Алиш Асан и от господин Фикрет Айдан Сюлейман, които ще сключат тържествено своя граждански брак според законите на Република България и според собствената си съвест. Уважаеми младоженци, сключването на граждански брак е не само един официален акт, а тържествена и свята клетва за отговорност пред самите вас, пред вашите родители, близки и пред цялото общество. Ето защо ще ви помоля устно пред всички тук присъстващи и пред мен в качеството ми на длъжностно лице по гражданското състояние да потвърдите още веднъж вашите желания. Госпожица Анифер Алиш Асан, вие съгласни ли сте да вземете за свой законен съпруг сега и завинаги господин Фикрет Айдан Сюлейман? Да. Съгласни ли сте официално да носите и неговото фамилно име? Да. А вие, Фикрет Айдан Сюлейман, вземате ли за своя законна съпруга сега и завинаги госпожица Анифер Алиш Асан? Да. Уважаемите кумове, вие убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно добре и по своя воля и желание сключват граждански брак? Да. Родителите отдавате ли с обич и доверие децата си един на друг? В отговор на вашето съгласие и в съответствие изискванията на Семейния кодекс е съставен вашият акт за граждански брак. Моля, подпишете акта. Анифер, заповядайте. Днес, 24 август 2024 година, тържествено сключиха граждански брак семейство Сюлейман. От името на изпълнителната власт при община Казанлък, чийто представител съм, обявявам гражданският брак за сключен и законен. Скъпи младоженци, това е вашия ден, единствен и неповторим.
изпълнен с най-хубави очаквания и озарен от надеждата за щастлив семейен живот. От днес вие сте вече две сърца, които туптят като едно. Две съдби, които се сливат в една. Бъдете влюбени, но знайте, че страстната любов ще отихне, за да отстъпи място на спокойната обич и привързаност. Пазете огънчето на любовта, защото то ще ви топли и вдъхновява през дългият полет на годините. Бъдете силното рамо и нежното крило за другия, в дни на болка и изпитания. Наслаждавайте се на живота, дарявайте си обич, но не забравяйте, че най-здравата основа на любовта е равенството. Поделяйте грижи и отговорности. Животът е пълен с предизвикателства. На пътят ви ще се изправят трудности, проблеми, навярно ще възникнат и конфликти. Да не се страхувайте. С вяра и търпимост ще ги преодолеете. И все пак, най-важното нещо във вашия съвместен живот, надявам се, това да бъдат децата ви, плод на вашата любов. Обичайте ги безрезервно, бъдете всеотдайни и взискателни родители. Бъдете мъдри, търпеливи, великодушни и щедри, защото общия дом се гради бавно и трудно. Всяка частица от него изграждайте с много любов и благодарност. На добър час! И тъй като по стара традиция жената е пазителка и крепителка на семейното огнище, затова ще връча на вас това удостоверение за граждански брак, като на една бъдеща грижовна съпруга и майка, с пожеланието: пазете и укрепвайте вашето семейство. А вие като мъж бъдете опората на това семейство всякога и при всички случаи. На вашите домове пожелавам още дълги години да бъдат свидетели на щастливи събития във вашия живот. Нека те бъдат скъпи и желани гости на вашата сребърна, златна и брилянтна сватба. Честито! Добрата час! Честито на вас! Честито на домата! Честито на сина! Честито на родителите и приятелите! Пръстенът е знак на съюза, който днес се случва между вас. Той е отпечатък за честност, вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е символ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ни дарява с лъчите си. Линията на пръстена няма край. Тъй както ни бива да има край вашият стремеж един към друг. Нека любовта помежду ви никога да не угасва. Нека от любовта ви се родят радост, благодат и детски смях. И винаги, когато ги докосвате тези пръстени, помнете, че кръгът е единство. Единство между мъжът и жената, в мигови на радост и в мигови на изпитание. Клетка за вярност, сега и за винаги. Обърнете се с ръцете на родителите, един срещу други.
В своето щастие не забравяйте и за тези, които са ви създали, отгледани и възпитани, вашите родители. Щастливи ли сте ви, щастливи ще бъдат и те, а утре и вашите деца. Уважаеми родители, ето че от днес вашите деца са заедно. Приемете с много обич и разбиране малото семейство и им предайте опита и житейската си мъдрост, натрупани с годините. Приемете ги като свои родни, син и дъщеря. Прегърнете ги, целунете ги, благословете ги. Заповядайте да се поздравите с родителите. Също минете да ги поздравите. Haydi Süleyman Sengül. Sevdayı bilmezdim senden önce, sanki yeniden doğdum ellerinde. Sevdayı bilmezdim senden önce, sanki yeniden doğdum ellerinde. Gönlüm huzur buldu gözlerinde. Ben karar verdim, şimdi sıra sende. Gönlüm huzur buldu gözlerinde. Ben karar verdim, şimdi sıra sende. Benimle bir hayat kurar mısın? Öykümüzü baştan yazar mısın? Sonsuza dek benimle yaşar mısın? Hoş geldin ömrüme gözümün bebeği. Benimle bir hayat kurar mısın? Öykümüzü baştan yazar mısın? Sonsuza dek benimle yaşar mısın? Hoş geldin ömrüme gözümün bebeği. Kalbimin sahibi kanatsız meleğim. Sevdayı bilmezdim senden önce, sanki yeniden doğdum ellerinde. Sevdayı bilmezdim senden önce, sanki yeniden doğdum ellerinde. Gönlüm huzur buldu gözlerinde. Ben karar verdim, şimdi sıra sende. Güzel gülüyorsun, bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun, her halinle çok güzelsin. İnanla bedelsin, rica etsem neredesin?
Ömrümü istiyorsun. Bitmesin seninle bu hikayemiz. Aşkıma değdim işte. Aslında ne saklıyorsun? Bence sen olsun. Yüreğime dokunuyorsun. Hem halimler için güzelsin. Bir ömredersin. Bir tanesin. Bence sen olsun. Kalkın motor. Alkali kalkın. Hey. Ali. Be ama. Eski gözlüklerinden beri. Abdülü. Ama bak. Gözler gör. Açık var. Gözüne bak. Mati mana şifre? Come on,